Здравейте, скъп потребители на YouTube! Аз съм CookiePDP и сега ще направя един много бърз giveaway на League of Legends. Така, акаунтът е Silver 3 и имам 5 левел с Лисвин, 4 с Ясу и пак 4 с Гнар. Така, имам общо 23 чемпиона, ето ги. За руните имам направено само Full AD. АП-то въобще не е почвано, вие ако искате го правите нещо друго. Има общо 8 пейджа с мастерии. Така, първо сега да кажем, за да запишете за giveaway, първо трябва да се абонирате за канала ми. Второ, трябва да лайкнете клипа. И вече трето пишете отгоре запис, двоеточие и вашия скайп, за да имам контакт с вас, защото някой, ако не си остави скайпа и победи и няма да мога да го намеря, ще тегля пак от random.org и някой друг може да спечели акаунта. Пожелавам късмет на всички и до скоро!